имате кратко време и искате да се раздвижите, измислил съм нещо за вас. Нека да започваме. Ще слезем на земята. Препоръчвам ви за тази да си вземете постелка или нещо меко и удобно за коленете. Ще една идея по-фокусирана към тазобедрените стави и въпреки, че няма да ставаме от постелката, ще усетите. Уверявам ви, ще усетите. Така, сядаме долу на земята, широки крака, от тук спускаме двете колена в дясно. Искаме едното коляно, в случая лявото, и стъпалото да се допрат. И няколко пъти така ръцете са зад нас, правим само това движение. Спускаме колене в едната посока, колене в другата и коляно и стъпало трябва да се допрат. Окей. Не местим краката, където си стоят. Там са си единствено спускаме да паднат в едната и в другата страна. Така. Сега, постепенно започваме да се повдигаме нагоре и тялото става все по-право, движението с краката остава същото. Окей. И след малко ще добавим още нещо към това движение. Може вече ръцете да не стоят в земята. И сега като сме завъртени към десния крак, ръцете са зад нас, навеждам се надолу. Изправям се. Ръце в страни, отивам към левия крак, ръце назад, навеждам се към левия крак. Връщам през център, надясно, навеждам към десен крак. Център, ляво, навеждаме се прав гръб, корема отива към бедрото, главата не отива надолу. Ръцете могат леко да ни помагат да се подпираме в земята при преминаването, а могат и да са във въздуха, където ви е по-комфортно. Всеки път се навеждаме, връщаме в център. Още 10 секунди. Последно надясно и последно наляво. Така, сега, същата изходна позиция, но този път ще правим нещо малко по-различно. Отново спускам краката надясно, коляно и стъпало се допират и от тук ще се повдигна нагоре, тази избутва напред и сядам долу. И това ще го направим за 30 секунди на страна. Ако има нужда, помагайте си с ръцете за избутването и за сядането. Също гледайте стъпалото и коляното ви да останат близко, т.е. да не се разместват. Така, наместваме се и се повдигаме за 30 секунди на страна. Слизаме бавно надолу. Повдигам се и сядаме бавно. Повдигаме тази бута напред. Сядаме бавно надолу. И сядаме последно. Отиваме на другата страна. Спускаме краката на другата страна. Уверете се, че ви е удобно на коленете и се повдигаме. Отново може да си помагаме с ръцете и сядаме внимателно. Повдигаме се, избутваме таза напред. Сядаме. Като се стараем при сядането, едновременно да сядаме с двете половини на таза. Тоест да не отиваме първо само наляво или само надясно, ами сравнително симетрично да се движи тялото в своето приближаване към земята. И сме готови! Така, следващото ни движение ще отворим щедро, така, по-широки крака, извън постелката са. Отваряме ги и от тук оставям едната ръка само в земята и ще се повдигна нагоре. И ще се върна долу, след което сменям другата ръка е в земята, повдигам се нагоре, връщаме се долу. По-лесно отколкото изглежда, не се притеснявайте. Ще направим една минутка от това. Започваме сега. Ръка назад, пръсти се учат далече от нас. Повдигаме таза, спускаме таза. Редуваме ляво и дясно. Ако варианта с изпънати крака е много труден, може да свием краката и да пробваме с свити крака. Преценете.
Минаваме през страни. Опитваме евентуално да обърнем гърди нагоре към тавана. Редуваме си ляво и дясно. Последно надясно и последно наляво. Връщаме се долу. Сега ще седнем отново, но нека да съберем двете стъпала едно до друго. И тук ръцете идват пред нас, ходим с ръце напред, докъдето стигнем, връщаме се назад. И отново ще го направим 3 пъти още. Ходим с ръце напред, връщаме се обратно. Стъпалата натискат едно в друго, коленете теглят надолу. Връщаме се обратно и последен път. Така, сега отваряме широки крака, разтръскваме лекичко и тук спускаме, този път вече краката са по-широко отворени и ги спускаме да паднат отново на страни, но тук вече искаме петата и коляното ми да са далеч. Правя ъгли между прасец и задно бедро и на двата крака. Може да се ориентирате лесно, ако видите, че подбедрицата ви е успоредна на постелката. Задния крак на страничния ръб, предния крак на предния ръб. И тук опитваме с тялото да го изправим между двата крака. Предния крак натиска с коляно към земята, слагаме лява ръка в пода и изтегнем с дясна ръка в страни. След което дясна ръка в земята, протягам лява ръка в страни. И ще редуваме така за 30 секунди. Протягаме едната ръка в страни, протягаме другата ръка. Краката през цялото време натискат в земята и без значение къде ни е тялото, краката не се отлепят от пода. Тоест не отиваме повече в страни, защото си отлепяме таза или коленете. Така, връщаме се в център и тук ще подперем дясна ръка леко в страни, лявата от вътрешна страна и ще повдигнем десния крак, левия крак свит и ще задържим за 15 секунди. Ако стане лесно, може да си приберете ръцете. Ако е много трудно, просто легнете още малко в страни. Хайде, повдигаме сега и задържаме. Ако искаме, може да пробваме да не се подпираме на ръце. Ако искаме, ще се подпираме. Коляно и стъпало да са на една и съща височина. Без значение колко високо е кръка и колко сме легнали, искаме коляното и стъпалото да са на една и съща височина. Също коляното не идва напред, държи си назад кръка, бута сякаш е натиснал в някаква стена. И стоим. Стоим си, много е приятно. Спускаме долу, лекичко потупваме. Сега, от същата позиция или може да сме още по-легнали, това, което ще направим, повдигам същия този кръг, разгъвам го, сгъвам го и го спускам в земята. Само 5 пъти. Хайде. Повдигаме, разгъваме, сгъваме, спускам. Повдигам, разгъвам, сгъвам, спускам. Това бяха 2. Внимаваме коляното да не се приближава към предната пета. Повдигам, разгъвам, сгъвам, спускам. Важи отново правилото. Колкото по-прави сме, толкова по-трудно ще бъде, колкото по-легнали, по-лесно. Така че преценете. Още 2 повторения. Последно. Повдигам, разгъвам, сгъвам, спускам. Супер! Минаваме през център, разтръскваме двата крака и ще го направим с другия крак. Хайде! Отиваме, спускаме двата крака в ляво. Опитваме се да завъртиме таза, гърдите, всичко да сочи напред. Лявото коляно натиска към земята. Отваряме си тук правите ъгли. Ако левия крак е много далече от земята, може тук да си вземете възглавничка, блокче, одялце, нещо, да сложите някакъв предмет, за да може крака да натисне към него. Сега, от тук протягаме се. Дясна ръка в ляво, връщам в център, лява ръка в дясно и така за 30 секунди. Хайде. Гърдите сочат напред. Напред означава към левия крак в случая. Таза също е завъртян към левия крак. Отново при това протягане внимаваме краката ни да са максимално близко до земята, да не се отдалечават, натискат. През цялото време активно и двата крака натискат към пода.
Не си почиват. Окей, връщаме се в център. Сега, отново вариант за лявата ръка. Намирате... Имаме и куче пазач. Повдигам десния крак и ще задържим тук за 15 секунди. Намерете къде ви е най-удобно този крак т.е. къде да ви е тялото. Хайде, повдигаме и задържаме. Коляно и стъпало да са на една и съща височина. Силен крак. Погледа нека да не е към кръка, нека да е напред. Кръка си е там. Той хем бута назад, хем държи нагоре. Може да го проверяте от ден време да не ви е паднала петата надолу. И спускаме. Супер. Тук може също и леко странични коремни да усетите. Хайде 5 пъти, повдигаме, разгъваме, сгъваме, връщаме. Отново намираме височината, която да е подходяща. Повдигам, разгъвам, сгъвам кръка си, бута назад, спускам. Повдигам, разгъвам, сгъвам, спускам. 3, 4, последно. Спускам. Оха, да. Ако ви харесва, може да направите и повече повторения. Двата крака са пред нас. Спускам ляво коляно навътре. Само до там, докъдето не ми се отлепи ляво половина таза. Отварям ляв крак. Спускам дясно коляно навътре. Отново, докъдето не ми се отлепи таза. Редуваме ляво и дясно. Така. И сега ще дойдем в 4 опори. Ще направим малко по-странно гледащо надолу куче. От тези 4 опори повдигам десен крак, кръстосвам го зад ляв и искам да стъпя с пръстите и на двата крака. Като десният крак е стъпил извън постелката. Вижте колко ми е голямо разстоянието между стъпалата. От тук повдигам колене, разгъвам краката и се избутваме. Връщам се долу. Връщам десен, откъдето е дошъл, кръстосвам ляв. Пак така, гледам да стъпи извън постелката, разгъваме краката. Връщаме се долу. Ще направим по общо 4 на крак. Хайде. Кръстосвам десен, разгъвам, връщам долу, кръстосвам ляв. Може да усещате на доста различни места разтягането, в зависимост от това къде ви е по-стегнато. Може да усещаме по краката, може да усещаме в страничната линия на гърба, може да усещаме по раменете, може да усещаме задни бедра. Последно със всеки крак. Последно десен. Последно ляв. Добре. Връщаме се долу. Разтръскваме си ръцете. И ще легнем по гръб. От тук гушкам дясно коляно към гърди. Дясна длан идва под главата. Вдишвам, на издишване се усукваме, коляно в дясно, поглед в ляво. Ако коляното не стига земята, нека вътрешния ръб на стъпалото ви да слезе до пода. След като това се случи, опитваме да върнем десен лакът в земята и дишаме тук. Опитваме се да върнем и дясното рамо към пода. Връщаме в център, гушкаме двете колена. Разгъваме десен крак, лява длан идва под постелката, дясна от външна страна, вдишваме, на издишване се усукваме. Да, може да има разлика между ляво и дясно. Дишате си дълбоко. Опитваме да върнем левия лакът в земята и лявото рамо, левия крак или вътрешния ръб или коляното в пода, което е по-близко. Отпускаме се в позицията. Тук сме, за да си починем.
И връщаме се в център. И само един път ще се протегнем, така както сте си легнали. Изпънете хубаво краката, хванете ръцете и се протягаме. Завъртаме се надясно, избутваме се с помощта на лявата ръка и сме готови. Аз съм Габриела и съм треньор по мобилност и пилатес. Качвам тренировки всяка седмица. Ако тази тренировка ви е харесала, абонирайте се, оставете ми коментар и се надявам да се видим отново на постелката. Благодаря ви!